Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Desperado 321, в момента играя Minecraft в един сервер, наречен The Galaxy, IP-то ще е в описанието. Сега малко така клип. Правихме първи клип с Desperado 321 и Даренсън. Това да го кажем втори от... тук сме събрали баяите ми. Много. Имаш ли? И да, сега не знам какво ще направя в този клип. Дай да обера фермата за моркови и картофи и жито. Фермата не е големена, значи. Млеко е влизал и е играл. Гледайте. Сега да... Няма никой. Няма никой. Тези, които играл. Да, денята. Ако се слуша леко дръщене, извинявайте, микрофона ми се бъгва. Само да кажа, че на 20 абоната в този сервер ще правя томбола. Ще има диамантен меч, 2 легендарки, пошенки и един диамантен сет. И малко недървърт, сигурно. Не, недървърт няма да има. Ще има, значи, само един диамантен меч, диамантен сет и пошенки и 2 легендарки. Бързо, защото ще умра. Още един крипър, ако гръмне, и директно съм си умрял. Ето, това не е холма. Само да уточня, този холм го е правил сам самичък. Само аз помогнах за това. И тези тук. Ето това. Ето тук. И с дървото. Ето това тук. Само е това съм направил. Аз всичко друго съм е правил. Дарен съм. Браво на него. Справил се много добре с украшението. Може би тук е така да сложи още малко стъкла. Е така. Ето. Така е по-хубаво. Така е малко по-хубаво, нали? Ето. Така е хубаво. Нещо като спауна направено. Колко за мен Дарен съм и Desperado, че и да си... в момента да се сложа сета. Опа. Дървото. Това. Така. Опа. Това не ми трябва. Това. Това може да направим някой въпрос. Ето така.
Хубаво стана. Ето така, но за част надолу ще е нещо като скрит. Вот. Кой е енчант? Но дървен меч. Ама хубав енчант. Как беше? Острота 4. И това е респект 1 на дървен меч. Чакайте. Ларп е нужно да видим дали има хора. Слаб съм да е за PvP още, но ще видя само дали има хора. И да, пак не видях дали колко часа започнах. Затова не знам колко минути вече е клипа. Тук има Iron Key. Може да нападнете, но може да има евенти от мене. И хоме. Сигурно като стане 9 и 10 ще приключи клипа. Да ви напомня да се абонирате. Хоме, пак казвам, на 20 абоната ще правя томбола. Казах вече томболата няколко пъти. Каква ще е наградата на победителя. И така че не е нужно да повтарям. Нали? Всички разбраха. Така. Общо взето, мен най-хубаво вече ми е да вися. Ето тук. Тук е най-приятно за отпочив. Чакайте да се оправя микрофона. Тук е най-приятно за отпочиване. Тук е най-приятно за отпочиване. Така да почиваш нещо. Така за развлечение да си тук. Най-приятно е. Най-хубавата стая, най-обширна. Гледайте. Ето това тук. Пак повтарям, това го е правил сам Даренсън и затова се е справил много добре и то. Само тук е така малко подобрение. Красиво става. И гледайте какво невероятно. Само че дърта горната вана няма да го вземем, защото ще трябва да отиваме много да копаме. Извинете за това. Гледате какви украси е правил. С какво ги е правил по-точно. Виждате колко време сигурно е отделил. Но се е справил перфектно. Сигурно той е оголемил и това. Ето Potioning, сета, още не е завършен, меча, легендарките. Този сет е стар отдавна и затова не го гледайте него. Охо. Чакайте да напиша. Чакайте Wolf BG сервера. Wolf се в сервера. На сега. Wolf. Reklama na
Галухи, Оджерак, Елите, иска... Кар. Добре, това може да отмене. Тук съм така за снимка с това прасе. Ай, прасе. Те ще завърши с мен клипа. Ела. Не бегай. Не бягай, не се срамувай от камерата. Добре. Тъпо прасе. Не бягай. Защо бягаш? Погледни камерата. Прасе. Прасе. На теб говоря. Аз това тук по-сладко от тебе. С него ще завърша.